знам дали се вижда. Просто трябва перото да минава през върха на куката. Така правим едно малко възълче. С дължината на бидема, значи от червения конец, където е вързан червения конец, 3 см от червения конец. Като използваме иглата, в другото видео пак показвано с какво става дума. Иглата се забива в някакъв кашон или дъска. Мерваме си някакви там примерно 3 или 4 см. Отрязваме с ножица и имаме един бидем. Така. Сега за да направим останалата част от чепарето, въпреки че с като го гледам, то едва ли това беше същественото, което исках да покажа. Останалото не е толкова важно. Но ето правим една примка за тежестта. Даже се чудя вече дали има смисъл да показвам каквото е било, защото просто нищо не се вижда. Аз така и предполагах да че ще стане, затова направих просто другото видео, за което споменах вече няколко пъти. Така. Значи тук съм вързвал оловната тежест, след което правим една примка. Няма да казвам вече къде може да видите. Така, отбелязваме си примерно 15 см посредством иглата. Прекарваме през примката бидема, т.е. малкият повод, който е от куката до основното влакно, и навързваме. Изтегляме, значи хубаво е даже като изтегнем да хванем куката, ето така, хващаме я и изтегляме. Ето тук даже е добре така да минем с пръст. Целта е куката да стои ето така, не знам дали се вижда. А не ето така. Пак не знам дали се вижда. Май нищо се вижда. Лоша работа. Значи не трябва да бъде така, ами да бъде така. Значи малко да стои малко по-надолу бидема. Както и да е. Надявам се, ме разбрахте. И общо взето това е. Тук съм вързал някаква друга кука, която бих искал да покажа също нещо. Това си е най-голямата. Ето е куката. Как стои. И дори да я сложа така да бъде успоредно на самата кука, като я пусна,
пусна прецето, т.е. като хвана перото и го пъна успорено по куката, дори да пусна куката, перото ще се върне през върха на куката и ще застане отново ето така. Ами това е горе-долу, което исках да покажа. Да, мерси за вниманието. Пожелавам успех в направата на чепарета и наслука в риболова.